Значи Деси става на 21, Джордж на 25 и Йоги на феноменалните 36. Да, до вчера мисля, че става на 37, така че една година надолу му се отрази доста добре. Къде си е, баб Милко? Браво, господин Тита. А? Браво. А, браво. Къде беше ти? На камена река? Имам те на видео. Изпуках гума след това. Така ли? Много гуми се спукаха този път.